Нямате вече въже? Няма. Според мен. Още една пресура. Ма стойка бахте ми се вижте. Имате и това има стойка. Малко пълна ралиджика ми. Така е опърпано. Той сега ще тръгне през лебедката. Помниш? Аз ще го вържа сега. С кой ще го вържиш? Теглич имаш? Да, това няма да стои. Няма да успее да го вземе. Пълна идилия. Оня с нас. Баре, леко, че това лъзга майна, така с този кръг. Не, че тъмън телефона, къде ти е, мани го оттам. Сложи го другаде. На теглича го сложи. Гледай, ако се разхожда. Стига! Закъри гегата от тоня край. Закъри от тоня край. Да. Няма да може. Това ще върви сега, няма смисъл. Не бе, с това... То това е издържането наш, ама на вашка не издържа. А то не издържа. Нищо горе-долу. Може да въртиш леко задните гуми на покаш. Не, така ще чупи лебедката, бе. Браво. Да. После покажа, Боре. Обратно, бе. Ляв върти. Десен, извинявай. Десен завърт. Така, ама После покажа, Каква дупка се изкопа. Виж пъджерото. Гледаш ли го? Гледай. Газве! Така, Стига, така дръж. Шнорхила ще се напълни, какво са? Тур! Да ни цапаме чипа, Изобщо ли се изцапа? Добре, го става, бе. Я пробвай още път. Дай слоем една лебедка. За коме?